лошо изгледа. Не изгледа. Изгледа какво да съм на пазар. Све е било зузето до 30 и узел съм 33. Четърдесет, пет и по. Против шкотска U21 репрезентация. Не знам, нищо. А моя мачка. А то е моя цура, досадно под куча, па да има шта да ради. А змия. Горан Пандов. Македонец Александър. Подрум ода майче. Граф Четавче. Петър Граш. На рука... Шта е? Шта си там? Я у поясти. Ево. Па, 100 евро. Людска мана. Ношу леджа. Подпора. Сигурно фамилия. Отец, майка, брат. Цура. А да дойдете още по-голям брой на първата отакмица и да продължите на вивата за Риека.